Здравейте на всички от VBOX и YouTube, аз съм JumperBG и това е играта Happy Wheels и днес ще правим епизоди. Да, ще играя в тези, които могат да правят нива, а не от това. Абе, ще играя от тези, които са правени от хората, а не от... как да го кажа? Както и да е. Сега нека ги направим... Как... по рейтинг. Ще играем... ето, Sword Roll. Това ще е първият, нека видим. Така. Уау. Май умряхме. Да. Ще стартнем нивото. Така. О! Убихме дядката. Това не уби. Тъпо. Че не се пак ще спра. Държите. Не те държа. Убих боса. Добре, си пробвам да ги бия. Добре, убихме и Джастин Бибър, нинджата. Сега... пак ли умряхме? Омака. Умряхме с Джастин Бибър. Както и да е. Така, бихме повечето. Остана само онзи там. Оп. Убихме и него. И да. Да дадем 5 точки. Нямам акаунт, както е. Jet Wow, please. Така, нека да играем и това. Оп, че съм забрал. Как се... Йоу! Добре. Успяхме да се измъкнем. Добре. Добре. Успяхме. Не. Добре, успяхме до Great. Това е постижение поне за мен. Не. Стигнахме до Pro. Сега хакер, дай да видим. PewDiePie! Стигнахме до PewDiePie. Да се пробваме отново. Така. Това малкото момче умря. Про. Хакер. Така. Добре. Горе-долу. Rainbow Spike Fell. This is my first track here, so you know. Добре. Ще играем с този. Само ако знаех какво трябва да правя. Трябва да успеем да го минем.
Yes, успях. Wheel of Death 2. World for the... Thanks for playing. Така. Space to grab. О. Това е яко. Това е готино. Който го е правил. Добре, това ми хареса. Harpoon don't move. Harpoons. Добре. Оу. Добре, няма да мърдам. Добре, изобщо не съм мърдал. Това. О. Доста странно ниво. Добре. Gravity Test Extreme. Така. Има нови герои, които аз не съм виждал. Може да са стали, но... Welcome to complete out. I have done this possible. Panels. О. О. Още се движим. Това е добре. Все още е. Добре. Добре. Нека спорим пак. О. Това е доста стръмно ниво. Ще се опорам по най-странния начин. Добре, не става. О! Добре. Става. О! One more. Добре, успях. Добре, минал го. DGD Revolution, dodge the glass, return, check out the... така. О! Ще този... Държа огледалото. Тя си ги прибира по-зле. Добре. Добре, миналко. И без това дебелак. Jet stairs. Raid fairly and do the mystery mission safer place. Така. Go back for... Whoa. Oh. Whoa. Добре. Така. Трябва да го минем това. О! То било горе. Ой! Оле! Не! Умрях. Демет. Уау! Омага. Това ниво е готино горе.
Всяко мога да... О, добре. Приземих се на... Така, Neon Reopsync Fun. Please give a favorite and check put. Добре. О, те ще се фаним. Не мога да се фана, защо? Фанах се. Така. Wait some seconds. Happy. Снимам клип, да знаеш. Ой, тук при мен е 115:1. Ой, добре, умрях. Така. Успяхме сега. Да видим какво ще стане. И... О, добре. Минах го. И... Мисля, че това ще е първи епизод. Или... Айде, още едно ниво. Ways to die. Let's figure out make more... Проблем. Може да има бъгове или... различни, но сега ще видим. Nope. Така. Minecraft Creeper. Найде. О, I got him. No, I'm being killed. Shut up. Haydi. Така. Така painful. No. Have mercy. Sorry, wrong guys. Break up words. I don't love. Wow, това гърма на имен. Така. И надявам се епизода да ви е харесал. Довиждане, това беше всичко от мен и очаквайте още епизоди.